Изгубеното съкровище на острова на летящите птици. Един ден група деца решиха да предприемат вълнуващо приключение на отдалечен остров, наречен Островът на летящите птици. Островът беше известен с древни легенди, които твърдяха, че на него е скрито огромно съкровище. Децата заминаха с техния мъдър водач, който носеше много стара карта. Той им каза: съкровището е някъде на този остров, но за да го намерите, трябва да решите много загадки и да преминете през различни предизвикателства. Островът беше пълен с гъсти гори и огромни камъни, а цветни птици летяха около тях, сякаш ги водят по пътя. Но всяка стъпка, която правеха, водеше до ново предизвикателство. Веднъж преминаха по тесен дървен мост над дълбока пропаст, а друг път трябваше да преминат през воден поток с малка лодка, докато летящите птици се носеха над тях, сякаш ги наблюдават. След няколко дни на приключения, децата достигнаха до тъмна част на острова, където трябваше да решат последната загадка. Там имаше огромно дърво с странни гравюри върху ствола му. Когато го прочетоха, разбраха, че то сочи към мястото на съкровището. Благодарение на тяхната находчивост и сътрудничество, те откриха съкровището, заровено в малка пещера. Децата отвориха голямата кутия и откриха вътре много златни бижута и скъпоценни камъни. Но най-ценният урок, който научиха, беше, че самото приключение беше истинското съкровище. Те осъзнаха значението на сътрудничеството, смелостта и упоритостта при справянето с трудностите. Децата се върнаха у дома си, горди от постижението си, и знаеха, че най-добрите съкровища са тези, които откриваме чрез пътуванията и преживяванията, които преживяваме.